Айде, групата събира са. Почваме да се събираме на вазата. Но, както винаги, почваме с помпени на гуми, лепени на гуми. Стоян, това ти не да го правим в Румъния, там на чист въздух, на хубава музика. Не може да стигнем до там. Дед вика Симон, дали ще стигнем до там. И тъй. Аз съм с 175. Аз трябва да развъртя първо, че тогава се набера. Мене да развърта и това. И сега важно ще се направи пикет. Да. Да. Тук настани. Давай, минай. Леко в насрещното. Чува къщика, гледай, как натокана. Зелена в Румъния. Казан за ракия. Как е по алейката. Ще гоня кучета! Антай, дръж ги! Дръж ги! И така, следващия път е затворен. Ето е, в Румъния правите участъци, караш и още караш равно. Няма край. За хора без работа. Да, за хора без работа е тук. Опъваш си колелото. Един пакет семки, ако имаш да лющим. Няма никой заря. Кой ще се мръдне, тира или ние? Настъпал.
Хайде към езерото. В Румъния чувам банга-ванга от някъде. Банга-ванга. От къщи откъде? Банга-банга-ванга. Хората купонясват. Надясно. Обаче на Sony може да вържиш, те самите имат връзка на Bluetooth, синхронизират и става стерео. Аз имам две такива малки. Да, толкова големи. Да, Много са яко, да? 80 лева бяха. И силно свирят. Много са хубави, аз съм много болен. Да, и аз даже мислих да си вземам една Те са ни малка пепелничка. Да, те вече огромните пепелници, толкова големи. 8 часа държи батерията. Не път да ги вземем и да къде моята. Да? Ама аз сега свикам сега Марс и жел музика. Апнахме и да тегваме барбекюта така. Не дали се построихме там. И аз се напънах. Дискотеката идва. Дай бе, Шушана! Ой, тигре! Да. Се напълни там стените го спират. Да. И да пускат надолу. От Дунава няма вода, някой тук фалят букуци. Те си летят. Да. Айде на туалета. Тези чували си летат с вятъра. Хубавата жена. Галя, на къде ще ходим? Там е колата, отиваме към нея. Русенска телевизионна кола. Ще плуваме ли? Караме към нея. С плуване, с ходене ще стигнем. Ще Дунав мост пълен бокаш днеска. Такса мост няма да има. И минахме гратис. Минахме гратис. Нищо сме с колелета. Айде, бат малко ни е пуснал банга-ванга. Няма интернет. Какви години дойдоха? Хората женат. Отнали до поле. Ето са тигрите! Прискочи огата на бързо. Тук има още. Къде е та вилата Буковещи? Още малко. Лягиги. Айде още 10 на 15 км до езерата. И да няма никой се топим. Да ходим малко, че 37 гауса. Добре. Голям трафик, голямо нещо. Царите. Айде, Александрия, още малко. 30 км.
Да. Хайде, днеска има слънце, утре няма. Към извовите. Като няма дървета, вече крим са новата мода под слънчевите панели. Ще пием една вода. Групата дойде. Дали е била или е била, ще видим. Зеленка отляво отдясно. Пълно са животни и езерца. Супер е. Другия път с планинското колело. Газ през нивата. Езел тук е оттатък. Няма се види. Много вози с мънските села, много нещо. Деца века минаваме през някой гето, обаче всяка къща с воз. Как го заскава? Като лисица. Само туристи по този път са събрани. Новото стопанство, еленчета. Гъци! Няма никой. Къща сега с някой еленка. Чукака с тъковичка. И в далечината Русе. Новото стопанство, еленчета. Гъци! Няма никой. Къща сега с някой еленка. Чукака с тъковичка. И в далечината Русе. Какъв избор чушмидия са къпим? Гледай, какво става? Айде! 2 евро! И хавлия ни носим. Там 30 км. На всяко кош пепелник. Даже имам и съпорт автомобил. Да не цепи вятъра. Нали тъй, шефоле? Плати ли му някой лев на човека? Защото се няма площ, отиваме малко в Гюгел да се поукъпим. Гало, страхил ли си? Гало! Дай! Славен парк. Манастир.
Това красота, гледай. Но там в сянката няма да види звук. Няма, той ще слезе надолу, сега снима. Ай, че ме моля ръката, бе. Силоз. Хубава сянка. Още да те снима, бе? Не. Цялото е в дървовезба. Че мен няма да нас снимаше. Чари ли застани ли? Бати приятелката ще. А давай. И години Сега дойдоха. да си прося. Това, който кажеш, ма снимаш и го снимаш. Като не ми каже никой как да значи съм да снима. Някой не иска да се снима. Предложи. Ще снима се терна, ще видиш. Да, водичка. Чакай да обиколим, да не газим тревата. Опа. Не можехме тук да носи колета. И тук пак. Да. И чушничката. Минава двама и викат, знаете, това частен бой ли или може да се прители? Гълъбите, супер. Главният път Зимнич Георгиево, Дунав мост, Русе. И какви лъвове сложил човека отгоре си. Керамични. Канал към Георгиево. Ай, Галя, през мъглата затваря очите и минай. Давай да фаним зеленото! Дай! Айде, минахме. Дай. Няма никой зад нас. Айде. Давай напред. Русе. Да слепи малко. Давай, докато няма никой да влезем в кръговото, да може да излезем.
Пуска му сигнал. Влизай пред мене. За малко. За малко да, ама то реално... И айде пак в усе. Ти Бял Дунав.